Акцията е, защото миналата година гледахме един репортаж с отец Иван, където той каза, че имат липса на хранителни продукти и не могат да посрещат зимния сезон. Миналата година я направихме за първи път, когато успяхме също да съберем хранителни продукти. И тази година решихме отново да направим, да стане нещо като традиция. В крайна сметка, доста организации, наши приятели, познати откликнаха. Също така училище Любен Каравелов, децата направиха едно доста голямо дарение на хранителни продукти и перилни препарати. Към момента има 160 кг захар, брашно 153 кг, олио 100 литра, ориз 451 кг, боб 381, леща 223 кг, сол 8, макаронени изделия 166, консерви, консервирани храни 90 броя, кафе, чай, бисквити и солети 10 кг, лютеница, маслини, сирени, доматено пюре, картофи 850 кг. Сега сладките и шоколадовите изделия са доста над 50 кг. Прак за пране 88 кг, веро, сапуни. Доста хора донесоха и топли дрехи за зимата. Една от туристическите компании дари 24 вълнени одеяла. Днеска някъде около 14 часа имаме организиран транспорт, който ще натоварим и ще потегли за София, за Нови Хан.